колко пежа. Това е друга фабрика пък. Колко имам до адреса? А, 213 км. Тъмън 3 часа се замотам. В момента се движим на магистрала 36, защото ми казаха, че не съм обяснял късно. Тя е абсолютно безплатна, както виждате е доста по-готина от на Бат Бойко пътища, къде че почна да събира пари след някоя година за тех. Мисълта ми е, че пътуваме посока Милюс или Милхаус, едни му викат Милхаус, други му викат Милюс. Страсбург, в смисъл от Милюс нагоре за Страсбург тръгваме и някъде там беше. Аз съм ходил един единствен път. Да, там е където си мислех. Баба ти! Оп, кара. Това джук много готино. Те в Испания го правят този Нисан. Много готино. Мостовете на ТГВ-то всичките са много красиви, много готини. Вижте как като маса обърната с краката нагоре са колоните. Много, много са готини мостовете на ТГВ-то.
Пага, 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 ура! Айде, гринго! Айде, гринго! Направо настръхвам, като я слушам тази песен. Въртях я сигурно стотици пъти. Ви умръзват за тия песички, ама... Паранте! Та последната седмица на BMW е много як. Иначе BMW не ми харесва там, а та седмицата... Седмицата Хикс, шестицата и има една пета серия GT, много са яки всички. Уникални. Мерседес няма така кола. И Ауди няма. Toma tira la chapa, me explican.